метра. Нали знаеш къде му остава? Само чуем как се вкъсва. Не знам. Обаче, колко още взе? Клопай. Ти си го ударил в главата. Главата. Главата си го ударил, от другата страна му е кръвта на върхото. Ти нали знаеш къде е? Държ. Дай го удара за пехота. Не. Връзвай го, оттеглям. Ама виж, 10 минути... Ей, Рит не избега. Не мога да стане, бе, изгубил е центровка. Центровка е загубил, не мога да стане. Аселия, дай едно въже. Аселия, дай въжето, го вързваме жив и да го караме нагоре. Направо тиквата си го отправя. Тиквата. Дръж, на! Хоп! Ще да изпушката за всеки случай. Ще му отвее тук за дървото. Ще му отвее като тръгне. Чекай да не се въжете, го вързи. Ходи и спре. Та ви го намеря, бе, човек. И ще дойде при мене, при забоя, той минал тук. Аз ти казах на дюшеците. Тук на дюшеците върват, ама тук сега виж и какво е. Аз оттам викам нещо и се обръщам и видето, който се мърнах. Трябва да знах пушката и го чакам. Как се казва бицуната дума? Ако нямаш нос, дай да го... Не, вързваме го сега жив и го теглиш. За топлата го удари. Това беше малко за камера. Ало. Ето едно е дошъл при весели. Но той е живо тук, да го снимаме само. Тия карат още на Васил. На Васил карат още, но не знам къде е гръмът. Ама тук Васил отдолу по това други. Тук са ги намерил долу нищо при това. Патъджията, къде им казвак. Върши се насам, върши се, няма да отгоре. Това е живо, това е, върши се да ви кажа да го прави. Чекай, връзи го, зая, връзи го. Дай това бе, дай един канап. Венко, дайте такова.
Абе, какво да те въже, бе? Дайте въже, че раницата не е там най-долу. Ма живо ли тук? Нема къде ти е, бе, не мога да то... Центров... А се дай да въже, бе. Дай да въже, бе. Дай ми майката, раницата ми остана долу, въжето ми е там, ама. Дай въжето да го върнем задния крак и си го теглим живо до селото. Беко, я. Не са много големи, ама добре. Добър шипар, бе. Той е... Ламята, що го не намери преди път? Това трябваше да го намери тази кучка още отдее, кога ги посла. Там не е го извади. А? Там долу го намери, където тръгна. А не, иди докарай раницата, взем въже, нема стане работа. Иди ми докарай раницата, взем въжето. Ами некъде фърлих. Май ще си чупи зъбите, аз ще си пазя зъби, аз се събирам зъбите. Чупи да си ги събирам. Не, тук мога да има някакви. Искаш да видиш, коре. Да видиш какви зъби има, то няма никой. Това на една година... Колко видиш, че? Дай го. Е, тук сега да има, не трябваше малки кучета да има, трябваше да са тук. Ма, къде са уния там? Доста са. Ма тия са му неговите кучета са сега. Нека ги докарате, ви къде. То така се настърля кучи, има чува. Стане нещо тук. Не бе, за глата съм го познава, ама защо си за сухото? Защо не бе? Защо не бре? Падна на 2 метра. Той не Е, как ще бре, там е за токото. Ти си му този центровка е загубил. В върха си го, иначе мозъка му е това. Какво прави провод? да, дали до сега ти го разправя? Тук не е толкова ли? Ей, бе, 7 дева, Бошко късметлия, бе. Дай да дирим въже, го вържем да не ходи пръсето надолу. Има, крайниците трябва да се идат да се вземат. Като нямате въже. Къде се тръгнава? Абе, нема стане за резила. Чакай, че... Чакай. Не, то се и мъчи, бе. Значи ние са мъчни. Тя вече няма. Няма само. Аре, да ловете го. Без въже трябва, бе, За какво му гониш като тако, като не мога да бият? И как виж, че умре, бе, да тако? Още рита, гледай. Риташ ти. Лови го за един крак. Риташ ти да тако. Няма един час тук да се разправяме с него. Разбирам ли го? Ало. Иди само, виж откъде съм го треснал. Иди, виж Да тук. видя къде е го е. Ще го видя сега. Виж го да видиш. Ела го видя за един крак. Айде. Ела тук да го става нагоре. Абе, нема, ние сме тук на това, ама това го добива този глиган, ама не го чуваме да ги те кучи. Добре, ние сме се сега... Той не мре, бе, това го... Не ги чуваме ние да е в тази кучка, лая това прасе него, не мога да... Добре, ние ще слушам. Добре, айде. Айде, на ламята дигна още едно. Тук, и там и къде оброк отива. Там и къде оброк. Къде е... Ей, още прасета са дигнала сега. Още прасета са дигнала и тук ги въртат насам. Да седиме това? Ема, какво да седим? Я грамиме. Може да изгоним кучето и да не грамим. Това Венко е под прията ми и видите му нема. Той е Арсов, залъгата и това е. Ти живи, човек. Нямам положение, той е над твой клапа. Как го? 130 кг. Той е 20-30, не по-малко аз. Абе, 80 кг прасе. Я те гледат.
80 кила прасе. Ела да видиш. Ела да видиш, значи съм теглил едно 150 и вика, да бе, 100 кила прасе, то не е върна, бе. Карабията? Я го прекори. Сега. Я... Краси, добре, че не е от От голямата дупка. тоня от сутринта. Да видиш. Ти видей как се бели дървото, човек. Абе, не бой се. Не, Не, виж ли?